Имаш 15 евро да създадеш перфектното хранене. Първа категория – салатата. За 1 евро обелки от краставица. За 2 евро една глава лук. За 3 евро печен пипер с чесън. За 4 евро руска салата. И за 5 евро шопска салата. Мале, шопската салата много я обичам. Мастикале, да му да пия. Значи, руска не обичам като цяло. Добре. И снежанка много не обичам. Пипер печен с чесън е направо убец. И ще запазя за другите хранения малко повече пари, тъй че ще дам 3 евро за пипер с чесън. Добре, следващото е основното. За 1 евро празничния. За 2 евро 3 маслини. За 3 евро сурова риба. За 4 евро джунер. И за 5 евро тибон стейк. Как 3 маслини евро? Значи в дюнера, чай за 3 евро какво беше? Сурова риба. Не, че не обичам риба, ама не съм най-големия фен. Дюнера ни върви с салата. Тъй, че ще дам 5 евро за стека. Тибон стейк за 5 евро. Добре. Топ. Трета категория е напитката. За 1 евро на букука сока. Себе се ли ще пее? 2 евро вода от климатика. 3 евро разгазирана кола. 4 евро топла бира. Брат, то само гадни работи, брат. И 5 евро наливна бира. Аз как очаквах 5 евро да е ракиката, брат. Добре, 5 евро давам за бира, брат. Добре. Четвърта категория е десерта. За 1 евро дъвка подчина. За 3 евро настъпана вафла. За 4 евро сметана спрей. За 5 евро чизкейк. И за 2 евро изгнил банан. Как се облиза? Нищо по нея, основното и салатата ще са добре, и напитката, тъй че десерта. Всъщност ще оставя бира за накрая, ще да може след десерта да си преглътна.